Най-трудната работа, това е в животновъдството. Много е трудна. Непривлекателна. Мръсна работа. Който ни е ял агнешко от медно-червена шуменска овца, не знае вкуса на агнешкото. В момента имаме 50 теленца, отглеждаме ги за продаване на вътрешния пазар, защото външен пазар в момента няма. Кошките са щастливи, защото ходят на свобода, патиците в езерото. Да, приятели много идват от време на време, хвърлят варица, пиваме ракия каквата. Каква супа става от тези кокошки, патици, това е удоволствие. Нямам търпение да ви разкажа. Знаете ли, че в България има храм на земеделската душа? Това е личното стопанство на Димитър Ангелов. 1500 декара земя, 250 овце от породата шуменска медно-червена, 50-на телета и 10 птици от диви до питомни породи. В добавка езеро с шарани и 3 сома за разкош. Добре дошли в личния земеделски храм на Димитър Ангелов. И преди промените към Родопа Импекс, системата на Родопа Импекс работим с износа на животни, занимаваме агнета за арабските страни. В България имаше 11 милиона овце майки. Сега 1 100 000 дали има 200 по статистика. Ликвидира се всичко. Животновъдството в България умря. Не постъпихме ли твърде лекомислено и глупаво, като тотално разрушихме старата система в земеделието? Защо го направихме? Защото глупави ръководители имаме. Да бяха сменили председателите на ТКЗС, били комунисти, да ги махнат, да сложат демократи. Но защо трябваше да ликвидират селското стопанство? Никоя социалистическа страна не ликвидира животновъдството си. Ние сме аграрна страна, България. Трябваше да се развива земеделието, животновъдството, туризма, пазарите. На времето, когато се обърка нещо, пазар, било с Либия, било с Сирия, веднага министъра на земеделието или на икономиката заминаваше на място там и оправяше нещата и тръгваше търговията. Много пъти съм казвал, на ниво министри да се заемат с това нещо, да отидат Турция. Голям пазар за телешко, говеждо, агнешко. Но не отиват. Турците искат да търгуват с нас. Бившият земеделски министър Десислава Танева направи опит да възстанови турския пазар.
Конкретни договорености на правителствено ниво обаче не бяха постигнати. Провали се и прословутата катарска сделка. Въпреки 52 милиона предварително дадени от арабска страна. Катарци дадаха много пари на депозит тук. 52 милиона? Да. Нищо не направиха. Нищо. И къде са парите? Парите си ги върнаха хората обратно. Стояха тук обаче те няколко години, 5 години. Не знам какво ги правиха тези пари. Дали стояха на едно място или ги въртяха. Но агнета не се завъртяха за Катар. Много съм малък, казвам. Но и съветниците, външните съветници, европейските, които даваха акъл тук на нашите млади още демократи, управляващи, им даваха грешни съвети, за да може европейското селско стопанско производство да дойде тук на нашия пазар. Земеделският рай на Димитър Ангелов по-скоро е изключение на фона на общата картина в българското село. Най-умните деца на България заминаха навън. По селата само старци. Няма млади хора. Да се хване като животновът, младият човек му трябва пари да си купи първо овчарници, да се направи. Бюрокрация е голяма, докато почне да строи. Бато няма пари. За да му даде банката пари, десетки документи, ипотеки, и като тръгне по бюрокрацията, и той се отказва. Ако не са субсидиите, ето аз говоря за овцете. Ако не са субсидиите, ние можем да се издържим. Шуменската медно-червена овца е уникално животно. Допреди няколко години Димитър Ангелов отглеждал и каракачански овце. Стадото надхвърляло 600 животни. Днес е свито до 250 медно-червени. Любима порода за фермера от Нови пазар. Тя е дива овца. От муфлона, европейския муфлон е прародителът на медно-червената шуменска овца. Все си има в кръвта нещо. Още го станало от муфлоните. Така че малко по-дива. Можем да ги агнем два пъти в годината. Друга овца не може да издържи на това натоварване, както медно-червената шуменска овца. В личното стопанство на Димитър Ангелов душата на отминалото време е жива. За нея е отредено специално място. Иска да запазя някои неща за внуци, правнуци, да знаят какво е било облеклото на овчара, юмурлук. Те сега не знаят какво е тая дума, юмурлук. Един личен храм без съмнение може да донесе покой на човешкото сърце. Кой обаче ще спаси българското село? Празникъщи. Млади хора няма. Училища няма. Няма ли училище в едно село? Отпиши го. След 10, 20, 30 години той е заминал. Димитър Ангелов признава, че няма голяма надежда дори за своите. Любовта към земеделието очевидно
не се пренася по наследство. Да, идва тук с мерак. И при животните това. Но бързо да се прибират на Варна. Единият внук, момченцето е Димитър също. На мен кръстен. И дано да дойде тук. Но повече ги влече компютрите. Защо докарахме нещата до тук? Човешката лакомия ли ни затрива или нещо друго? Не, човешката простотия. Без външен пазар нашето животновътство умира. Не стига, че управниците не мислят за пазарите, ами не хаят и за нелегалния внос. Знам, че се внася контрабандно, нелегално от Румъния и после правят реклама. Заповядайте, купете си българско каракачанско агне, но от Румъния. Няма кой да застане горе на митницата и да се вземат мерки. Нелегалният внос си върви. За младите да се намали тази бюрокрация по изготвяне на проекти, документи, да се дават, ако трябва, на младите и безлихвен кредит за няколко години. Какво пречи, за да го стимулираш? Дай му безлихвен кредит, за да може да тръгне. Едната партия дърпа към себе си, другата пречи, гледа да пречи, няма единомислие горе. За да бъде постигнато единомислие горе, жалката битка между партиите за власт трябва да бъде прекратена в името на поне една цел – българското селско стопанство. Ето 27 години стъпчим се на едно място. Не вървим напред. Аз съдя по себе си. Все на едно място. От всеки храм човек обикновено излиза с надежда. Бъдете жив и здрав, господин Ангелов. С истински пазители като вас. Спасението на земеделската душа изглежда възможно. Дано и внуците да продължат да отглеждат тази порода, да не се загуби. Това е уникална порода за България.